Добър ден на всички! Започваме представянето на състезателките, които ще вземат участие в финали днешния ден в категория Мини, родени 2005-2006 година. Алина Скобелева, Смолянск. Милена Шурзенко, Пушкинска и Дюшор. Елизавета Ванюшина, Дюшор, Москва 74. Мишела Иванова, Белбъщ. Зоркина Елизавета, Спортен клуб Бубка. Ивайла Давчева, Тракия Елит. Анна Казачкова, Олимпия 74. И Шипунова Лиза, Петропавловск, Камчатски. Във възраст деца: Аня Макарова, Пенза. Изабела Атанасова, Олимпия 74. Маша Милушкина, Дюш 86. Яна Момчилова, Тракия Елит. Виктория Бонева, Олимп. Алена Попова, Мариуполь. Ярослава Кюприн, Пушкинска и Дюшор. Пламена Маринова, Гълъбо. Айгюл Ногаева, Пушкинска и Дюшор. И Кристина Желева, Олимпия 74. Благодарим на всички деца и пожелаваме